Уважаеми дами и господа, поемете си дъх и пригответе сърцата си. Тази вечер над Душанци ще се случи магия. В чест на нашия празник, история и символ, небето ще оживее от светлини и фигури, каквито Душанци не е виждал досега. Предстои ви едно пътуване през традиции и легенди, през силата на природата и духа на хората, през красотата на нашия празник. Нека заедно издигнем поглед нагоре, защото тази вечер небето е нашето платно, а дроновете са нашите цветни четки. Добре дошли в магичното дрон-шоу на Душанци. Орелът, вечният символ на свободата и пазител на непреклонния дух, се издигна над величествения планински масив и зелените хълмове около Душанци. Тук времето тече по-свободно, а свежият въздух носи аромата на билки и гора. Душанци е място, където душата намира покой, а погледът се губи в хоризонта, носещ обещание за нови приключения. Хората на Душанци винаги са били заедно в радости и трудности. Тук животът ги е научил на сплотеност и взаимопомощ, на топлина и отдаденост, които преминават от поколение на поколение. Всеки ден тук е урок по съпричастност и уважение към съседа, а общността е истинското сърце на мястото. Вярата, че утрешния ден ще бъде по-добър, води хората напред. Прегръдката на Средна гора и Стара планина, земята на Душанци, шепне с езика на вековете. Тук, по бреговете на река Тополница, въздухът носи аромата на билки и гора. Язовир Душанци, като огледало на небето, отразява величието на планинските върхове. Слънцето като златна монета гали лицето на земята, дарявайки топлина и живот.